Така, ще направим проба сега с лента, която е 0,2. Ето я, дебело лента с апарат, който е направен от трансформатор от микровълнова печка. Ето, виждате чисто. Тук имаме на апарата контролер, който засича. Това е на минималното времетраене на контролера и слагаме. Така. Сега може да видите колко здраво е залепнало. Тук сега ще го скъсам нарочно. Ето, остана част от лентата върху батерията, което е показател, че имаме много яка спойка. Ето и тук сега, което ето, няма късане. Вижте самата спойка как стана много добра. Нямаме ореоли и т.н. Ако увеличим напрежение, т.е. увеличим времето, периода, става още по-здраво. Ето, няма скъсване. Това е. С този апарат, мисля, че 04-05 няма да се опре. Това е демонстрацията за сега.